По-бързо от светлина, колекта леше да. Щом погледнеш ти надясно, той е на друго място. Обяснение не дава, но пътят продължава. Не мигай ти, не мисли, а върви да. Соник, бяга той, Соник е номер едно. Соник, той ще дойде, ти внимавай. Соник е удай, Соник удай, Соник бърза. Соник е удай, той ще бъде бърза. Профилмс представя Sonic X. Хаос контрол. Обработка студио Профилмс. Режисьор на доблажа Марио Иванов. Тон режисьор Николай Марков. Ролите озвучиха Симона Стоянова, Цветослава Симеонова, Стефан Сърчеджиев Сара, Александър Хаджиангелов, Сотир Мелев. Преводач Румина Кирчева.